Карла Мацо. Ехе, как си се натоварила. Кво е това? О, я да го видим. Извинете. Еметни го. Чупливо е. Чупливо е. Добре се го опаковали. Чат, я да видим какво има тука. Долу на попапка еш. Стинки. Я да видим. Тинк Тойфал. Underdogs. Кройцберг. Стинки. Мик оф. Мук оф. Мик оф. Мук. Нищо не знаеш. Ето го бе! Азмаринов. Ехе. Бууууу! Това нали не е инсейн, а? Азмаринов, бързо некои да му гифтне съп. Не е подписано отзад. Мамо! Това колко инсейн е! Майко мила майчета. Много е яко човек. Просто е инсанити. Долу вляво съм си оставил. А, да, ръма. Ето го ръма. Даже е обгорил и ръбовете. Ей, пирографията, аз съм много голям фен. Много е яко. Много е инсейн човек. Бах ти доброто. Много ме кефи. Това на ръка е правилно. Естествено. Пирограф, знаеш ли какво? Това, което е такова... Да. Да. Като малко на поялник прилича, ама не му казвай, че съм казвам. Бах ти доброто. Това ще го сложим некъде на... Трябва да го рамкираме и да го лакираме. Мо, окей ли да го лакирам? Да го... лакирам. За да го предпаза. За поколение напред. Не мисля, че има какво да... Можеш да си го лакираш, да. И може да се увлажни от въздуха да се надуе. Яхтен лак му слагаме и... Много е яко човек. И една хубава рамка. Значи това трябва да се рамкира и големия портрет трябва да се рамкира. Много ешно това как ще рамкираме, добре. Даваш го на дърводелица, той го прави. Това е уродска работа. Представя си, че всички тези неща след 200 години моите наследници ще си ги дават като наследство. Надявам се. Прекрасно е, братко. Много ти благодаря, Маринов. Мачка и тази... Радвам се, че те изкефи, човек. Нямах търпение да го видя, честно ти казвам.